Здравейте хора, аз съм Дими и днес ще снимаме на Stumble Guys. Малко да разнообразим от Brawl Stars и FIFA Mobile. Така, сега ще ми видите скиновете. Имам много. Това са всички скинове. Не, тук те ги нямам. Опа. Спешалите сега ще ви ги покажа. Имам 4. Сега ще ви покажа как да вземете. Този е безплатен. Просто от началния екран трябва да цъкнете тук и трябва да играете една игра на това. На мен ми отне една игра и получих безплатно този скин. Сега нямаме нищо шопа. Сега ще започваме игра. Така, нека зареди. Айде, моля те. Започна. Хайде! Имам интернет. Така. Сега бързо. Майко. Така. Не успях. Така бързо сега. Да знаете, вече ще качвам от вторник и събота. Край, това ми предсака цялата игра. Няма се полифайтна. Не. Нищо. Така почваме нова веднага. Humble Stumble, добре, това е доста добре. Добър съм това. Така, аре, бързо. И сега ще ги минем на това. Да има много пред мен, но сега нема са много. Добре, квалифайтнахме се. Добре, квалифайт за втори рунд. Той е ясен и той е... Не, той не е ясен. Да, загубих. Тук се вижда. Добре, ето ме, ето най-долу вдясно съм. Крайчето. Сега, молете се нещо хубаво. Ако е ръж хора, аз съм много добър в ръж хора. Така, хайде! Тук е интернет. Ако заредиш е хубаво. Space Race, аз съм много зле на това. Трябва ми да давате съвети как да играя на това. Колко мразя това. Добре, че не е за финал. Защото ще да съм много зле. Аре газ. Тичай. Мале, ма дали ще се квалифайтна. Има бая хора пред мен. Тук малко паднаха, добре. То как се спаси, бе? Естествено, че има тук. Така. Добре. Трябва да гледам.
Мразя го, защото има 3 варианта. Хайде. Етаме. Добре, квалифайтнахме се. Не знам как ми се квалифайтнахме. О, ес. Най-накрая. Добре. Ньо, М, W, K. Той прецака тоя. Точно отпред. Така, живи сме. Моля те, ако ераш хор, ще е много хубаво. Хъни дроп. Това не съм го играл от половин година сигурно. Мале, то ме прецака бата. Майко мила! Края съм елиминейтед. Това е бил в края. Добре, това падна. Добре, 3 са елиминейтед. Имам шанс. Не! Прицаках го. Така. Хайде па... О, майко, това е последното ли? Честно ли? Ей, тук са 3. Трима сме! Ще оцелея. Но той къде е, братле? Не, трябва падна. Ще оцелея. Не! Бутаме! Те са ги направили отвратително. Айде, бист, ще биеш. Дано е бил. Вярвам в него. Той какъв е гаден. Как ме бутна само. В събота очаквайте видео на Грани. Грани съм играл много малко. Трябва ми дадете съвети за Грани. Защото ми е трудна. Играхме 2-3 пъти на Easy и на Normal. Само. На Hard и на Extreme не съм играл. И на Practice също не съм играл. Да, Practice беше. Да, Practice беше. Мако, ама това стопката е много яко. Само от паса се взима. Паса е почти невъзможно да се вземе. 1200 джема. Трябва да платиш супер много пари. Така, мастър. Опа, мастър. Не, първо. Мастър. Така. Ето ми го никнейма. Ако искате да ми станете френд. Казвам се така. Се го пише. О, за малко! Дръжте! Така му! Не! Дръжте, бе! Аре, честно ли по този начин? Така! Дръжте, бе! О, майко мила! Това не знам как стана! Вау, как се... Майко, на косъм беше. На косъм. Къде съм? Аха, добре видях. Така. Stumble Soccer. Майко мила. Кой съм? Жълт. Добре. Майко! Не, бе! Не, бе! Край! 2 пъти ни вкара. Често ли моите са толкова зле?
Аз не знам какво трябва да правим. Де да бях син. Почти винаги сините бият. Не знам какъв е този расизъм. Ама сините имат по-голям шанс да бият. Гледай бе, човек! Моите са неадекватни. Гледай са! Един гол няма. Съм сигурен. Аз съм тук на защита. Аре, оти напред! Там ще се оправя! Майко, 2 топки. Мале! Не бе! Как ми прескочи това? Натам бе! Не! Майко мило. Уф! Мале, как се държиме? Дай! Дай ма! Дай! Вече не съм защита, вече атака! Ай! Дай да се оправим един гол да вкарам бе! Аре! Доста добре удари този човек. Не натам бе! Ти адекватен ли си? Аз паднах. Не, 3 секунди ако караме 4 гола, да бе. Мале, ама моите са направо неадекватни. Как направо трябваше направо защита да отида? Не знаех, че ще са толкова добре. Последна игра може да правим. Айде де! Оф, направо. Като почне така да ми зарежда, не знам от какво е проблема. Не е от интернета, аз съм сигурен. Честно ли? Пивот пъш. Сега ще ги смажа. Кой е това до мене бе? Кой е тази количка? Моля? Нищо не разбирам. Защо във всяка игра поне има един човек, който има тази топка? Как си купиш после супер скъп? Не си заслужава. О! Добре. Добре. Бутаме напред. Това е хубаво. Добре. Хайде. Добре, направихме го. Квалифайтнахме се. И сме тук, да. Така. Ръшхор! Ма защо не е за финален рунд? Моето любимо. Така. Мръдни се пингвинче. Да отидеме назад. Защото много бързо се движим напред. Така, 4 убити. Елементарно. Не, как става това? Стига де! Честно ли? Кинан Клъмп! Ужасно е това. Добре, бутнаме напред. Сега тук. Моля? Шегуваш се. Как ще падна от картата? Това е невъзможно. Стига! Ако не се класирам. Право. Ето, един друг като мене. Той е сигурно професионалист. Гледай го откъде минава. Добре. Се квалифайт ако... Не!
Аз бях следващия. Сменим скина. Кой да го сменим? Някой Legendary? Не. Дай спешъл. Ще го сменим с... Така, ето ми никнейма. Това ми е прогреса. Профила ми е това. Може да си го запишете. Ето сега ще изчака малко. Така. Може и да си паузирате видеото. Сега. Така, правим последна игра и спираме видеото. Защото тази игра направо... сега трябва да правим коронка. Казвам вие, че тази игра. Просто трябва ми да е хубави. Ако ми даде Hot Wheels, ужас. Но съм съгласен на Bot Bash. Bot Bash съм съгласен. Така, хайде. И да не е лава. Ланд или другото лава. Там трябва да правиш някакъв пърко. Spin Go Round. Така, ареса. Поминаваме направо през центъра. Тук ми е лесно Моля, как го минах това, не знам. Не. Така, бутайме. Точно така бутайме. Сега. Така, пети. Yes! Получи се! Yes, паднах. Мале, колко се даде. Тук. Не, дайте ми по-добър. GG. Добре. Не се квалифайдна. За секунда си помислих, че ще се квалифайдне. Но не се квалифайдна. Така. Сега. Минавам от дясно, защото има повече хора. Винаги. Това как падна от картата? Леле, майко. Но ме кефи е то дракона спешала ме кефи. Но и синята нинджа е добра. Ето вижте, сега махнах синята нинджа и сега лейте копаем. Бързо! Добре, трябва да се квалифайдна. Няма как. Yes! О, добре. Qualified. Така, финален рунд. Нещо хубаво, моля те. Игра, моля ви. Хайде. Не! Лаваруш! Не! Какво си ти гадно, майко мила? Мразя те. Как то стана първи, бе? Край, аз отказвам се. Нямам шанс. Нямам никакъв шанс. Или, ако мина от тук... Да, бе, да. Точно мина от тук, бе. Майко мила. Аз направо ще се откажа. Какво беше това? Ще съм първи! Вярвам в себе си. Вярвам.
What? Какво? Не, покачва се! Нека видим. Домен Ико. Ох. Ужас. Не можахме да направим коронка. Не всеки път се получава коронка. Нищо. Това ще от видеото, хора. Надявам се да ви е харесало. Лайкнете го. Абонирайте се за канала, за да има още такива видеа. Следващия път Днеска е вторник и ще го кача днес. И затова очаквайте на Грани видеото в събота. И довиждане!